Това е мускулус екстензор дигити миними към малкото пръстче и това е мускулус екстензор карпи улнарис. 3 екстензора. В някои от ръководствата към задната мускулна група е даден и мускулус анконеус. Спомняте си го тук, кога го показахме. Тук има фасция антебрахии върху него и го няма. Значи, най-важно за цялата мускулна група е, че започва от епикондилус латералис на фунеруса и фасция антебрахии, като мускулус екстензор карпи улнарис започва и от задната повърхност. Ето това ви е улната. Мускулус екстензор дигиторум слиза надолу, минава под ретинакулум екстензорум и се разделя на отделни сухожилия, които се залавят по дорзалната апоневроза на пръстите. Мускулус екстензор дигити миними отива към дорзалната апоневроза на петия пръст, а мускулус екстензор карпи улнарис отива към основата на пета метакарпална кост. Това е екстензор дигити миними. Цялата група са екстензори в китката, като мускулус екстензор карпи улнарис участва и в аддукцията на ръката. И горе мускулус анконеус участва в екстензията на лакътната става, сраснава с мускулус трицепс и има същата функция. Цялата мускулна група се инервира от рамус профундус на нервус радиалис. Хайде, вижте ги